И окей хора, аз съм ByTheWay Gameplays BG и това е, тъй като отдавна не съм качвал клип, за което се извинявам. Сега ще направя един клип как да си направим, т.е. да едитираме интро, което е темплейт с Sony Vegas 11 или 12 или какво там имате. Сега, може да си изберете интрото, ето тук, като го цъкнете това. Нали, напишете, ето ще го имам в описанието. И ето този си избирате интро. Нали, сваляте, ще го има всичко в описанието. Ето сега ще ви покажа. Момент. Ето. Нали, например, избирате и с това интро, харесва ви. И давате надолу. Ето download. И всичко тук. И си пише всичко тук. Да. Както винаги във Фейсбука, да. Сега ще ви покажа, аз съм си подготвил. Ето това. Ето това, да. Това е. Аз съм си подготвил. Ето това. Нали, този ще ви е така, ще свалите и той ще ви е така някакси. И просто отваряте това, което е с Sony Vegas. И то ви изчаквате да зареди. Зарежда ви. И ето, например, не, няма да е това. Това е тъпо. Сори. Не, яко е, ама не ме кефи толкова. Кой е това? Това май. Това е за Minecraft. Това май. Да, това е. Ето, отваряте го, съжалявам за тела. Отваряте го, той ще ви зареди. И ето. И сега. Нали, както е тук това, тези слове, давате курсора си напред и той ще ви се оголеменят. И ето тук цъкате. И изчакате малко. И окей, тук съм прекъснахме и то, да. Виждате това. Нали. Опа, ето това. Цъкате го, Generated Media. И тук ви изписва Your Name. И нали, може и да не е, може и да е така. Може и да е така, нали, както ви е името. И си оголемяте шрифта, колкото искате, например, да го и пускате. Ето. И да. Сега давате файл, render as. Чакате. И тук ви е името, пишете си го интро. То няма да ви е така, просто и така ще ви давате надолу и намирате Windows Media Video V11 LMV и давате на 6 и рендер. И да. Чакате да ви се редне. Ето. И да, ще пусна клипа, когато се редне. И окей, редна се и пъстъкте close. Който може да го отворите и ето го. Ще го изкефите. Все пак ще ви го покажа. Ето. И да, надявам се този урок да ви е харесал.
Ако искате, пишете още и до скоро. Кой беше ще разбира, не? Да.